Седем разговора с Духа Господен. Разговор първи. Опътване. Аз зная самата истина, но и да я изкажа или да я туря във видима форма, ще ли да ползва теб, за когото се говори всичко? Тази истина е велика. Но как стои твоята вяра спрямо Бога? Готов ли си да послушаш и да изпълниш това, което ще ти кажа? Ако е така, то Бог няма да закъсне в своите намерения да ти не открие това, което трябва да знаеш и което е необходимо за твоя дух. Силата е в търпението, но и то си има своите граници. Защото ако има някой да се нарече дълготърпелив, то е Бог, на когото милостта пребъдва. Обаче, ако Божието дълготърпение се е съкратило, що има да кажеш на това? Зная, че всички неща могат да се спират или карат до известна мярка, но вън от тая граница, която Бог е положил, всичко е риск. И злото може да сполети кого и да е. Да, злото, казвам. Неугасимия огън на ада, който търси жертви и разрушения. Обаче виждаш и съзнаваш, че силата на вечната е необходима при извършването на всяко нещо и дело. Защото какво поръчителство би имал някой, който искаше да извърши известно дело, за да убеди другите в правотата, ако това самото дело нямаше отпечатъка на Божията ръка? В самото това поръчителство на Господа стои величието на работата, която е почната с Неговото съдействие. От първо, тя може да не е имала този изглед, но с течение на времето, със слагането на истините в правия си път, ще се окаже най-после, че Бог е работил тук. А такива дела на Бога не се мерят само с преходящето време, но с вечността, в която всичко, което се развие в своята пълнота, ще докаже своето божествено произхождение. Сега на делото. Каква полза, ако се съмняваш в своето призвание или се двоумиш за работата, която ти се дава да извършиш? Твоето съмнение или двоумение, което изпитваш, може да не е плод на твоята душа. То може да е натрапено отвънка от някои неща на твоя ум, за които Бог не е отговорен. Обаче да бъдеш в сила да ги премахнеш, трябва да съпоставиш душата си в пряма връзка с този живия Бог, Господ на виделината. И да му изкажеш по един прям начин своите нужди, своите намерения и да видиш какви ще бъдат неговите одобрения. Понеже ако една мисъл, която се е загнездила в душата ти, или едно семе, ако тя или то са от божествено произхождение, щом те дойдат в съприкосновение със своя източник или почва, изведнъж ще покажат своето произхождение и своето естество. Защото всяко зародиш се опитва или оплодотворява на своето място. Зародишът на кой да е живот, изисква своята подходяща отрова. Следователно, ако условията са такива, че изискват подходящи средства за постигането на едно благородно дело, то е вече време да се потърсят те, където и да са. В тия условия се изпълня послушанието на волята Божия. Защото Бог не само иска да вършим Неговото дело, но и добре да го вършим. Това е именно причината, дето Бог за дълго време поставя своите избраници под дълъг и тежък изпит, за да привикнат на делото му, което има да постави върху тях, за да го извършат тъй, както той сам би го свършил. А понеже делото Божие в този свят се води от человеци, неопитни и невъзпитани в пълнотата на истинната виделина, става причина да замедлява в своя ход, за да се даде време на Духа Божий да изправи непоправимите неща. В това именно се изпълнят думите Господни. В Словото му, че онези, които го любят, всичко, което им се случи, им съдейства за добро. Съдейства им по този начин именно, за да ги уведоми, че в бъдеще не трябва да постъпят тъй, както в миналото. И от тук ние казваме, че животът не е нищо друго, освен опитност. Да, опитност, която може да се каже, че е добита от ред грешки по наше ведение или неведение. Но все-таки всичко трябва да върви вътре в своите граници. Погрешките се превръщат на ползи само тогава, когато любовта влезе да работи като сила.
Тук се оказва същият този закон, който работи в природата и който обръща уния вредителни елементи да работят за полза на човечеството. Знай, че животът ти зависи от много малки неща, с които Бог те е поставил във връзка и не могат те да се пренебрегват без щета на самого теб. Затова, като си те изложен на опасности, нужно е да си постоянно под ръководството на зоркото око Божие, което бди. Ето днес почвам да ти разкривам едно по едно някои неща, които ще ти са необходими. И приготви се следователно да ме слушаш до край. Защото ще ти говоря като наразумен. И тъй, пътят на живота е продължителен и при това труден за възкачване. Всяка стъпка да се вземе нагоре изисква усилия, труд и постоянство. Висшите блага не се придобиват лесно. Казва се, който победи, нему ще се даде венеца на живота. И това е вярно и право. Не могат всички да наследят Царството Божие, защото у мнозина няма желание за доброто, да сторят плод, достоен на покаяние. Че това вътрешно предразположение Бог като съзира, определя само онези, в които има готовност и желание да пожертват всичко най-драгоценно. Само да се здобият с драгоценния бисер на Царството Божие. Но всичко, което съм ти казал до сега, не трябва да те обезпокоява, защото невъзможните неща от човека у Бога са възможни. Думата ми е за теб, който не трябва да се смущаваш от нищо, защото на теб всичко ти се действа от Господа за добро. И тъй като Бог те е възлюбил, на това кой има да каже нещо? И ако той показва на теб милостта си, кой може да се възпротиви? Защото Бог не е човек да се измени, нито син човеческите да се отвърне от намерението си. Той има власт и сила да стори все, що желая и що мисли. И няма кой да му се противи. Обаче необходимо е да се научиш да познаваш всичките Божии пътища и да ги пазиш целостта на сърцето си. В това седи съвършенството, в познанието волята на един истинен Бог, Господ Спасител. Велики са Неговите благословения, които е приготвил за онези, които го любят. Там, горе в небето, има славни обиталища, приготвени за праведните, за чудата Божии. Имам още да ти съобщя, че в твоята душа вече Бог приготовлява онова велико изменение, което е свойствено само на синовете Божии. Твоята душа ще прогледне скоро, като през нови очи на света, на всичко, което се върши около теб. Не ще ти бъде тогава чудно да разбираш тия скрити тайни, които сега сплитат ума ти. И мога ли аз да говоря по-откровено с теб, да ти дам да разбереш това, което съм натоварен да ти изявя? Защото нещата имат значение само за онзи, който разбира, който има разумение в сърцето си. Не мисли, че небето е безчувствено към твоите усилия. Всяка стъпка, която ти взимаш нагоре и напред, радва всички там горе. Ние не спим, но бодърстваме винаги. Ние не стоим, но работим всякога. Нашата радост е в изпълнението на своята длъжност. И каква радост чувстваме ние, когато сме призвани да извършим даже най-малкото и нищожно дело, което вази много пъти възмущава. Нам не ни е трудно нито да усещаме наскърбение, когато минаваме да изпълняваме както най-високите служби, те и най-малките. Единственото нещо, което огорчава духа ни понякога, то е когато ви видим да сте взели път противоположен на любовта Божия. И ако не е Божието дълготърпение, ние скоро бихме се разправили с грешните и техните постъпки. Но любовта изисква търпение, до когато се препълни чашата на търпението и тогава беззаконията се посещават. Помнете, че небето не може да търпи ни най-малкия грях, нито да го потуля. Всяко и грях трябва да се накаже и поправи. Онзи, който го е извършил, трябва да съзнае и да се покае и познае, че грехът е нещо противоестествено на духовната природа на синовете Божии. Грехът е плод не на невежеството, както някои мислят, но плод на пъкъла на непокорните сили на ада. Грехът всякой може да извърши, щом се отрече от Бога и почне да не зачита Неговата воля в себе си, в своето сърце
Затова безверието в живота винаги води греха след себе си, защото преди човек да се греши, той трябва да се отрече от Бога и да помисли, че той не е всеприсъстващ и всезнаещ, че може да си извърши престъплението, без да го забележи някой. Ето корена на греха. Когато някой човек затвори своите очи и сърце и каже в себе си, няма мен кой да ме вижда, аз сам трябва да се грижа за всичко със себе си, той вече е извършил греха в своето сърце. Той вече създава път, план на живота си, който с всички непростими средства почва да изпълнява. Такова едно дело, колкото успешно и да е, няма в себе си Божието благословение. Скоро или късно, краят ще е гибелен. В светът само Бог има правото да създава и врежда живота според както иска. Всякой, който казва, че не познава Бога и не иска да изпълнява Неговата добра и блага воля, е роден от лукава. Такъв човек, какъвто и да е, каквото и положение да занимава, ще се намери един ден в това място и положение, в което само бесовете на поднебесна я обитават. Грехът в живота е двояк. Когато една душа върши всичко според щението на своето сърце и се отрича от Господа да е Той Господар. И когато една душа възпира духа в себе си да стори доброто, което може, и възпира Господа от да го извърши чрез Него. Виждам сега, че моите казвания те безпокоят, защото си много чувствителен, да не би и ти да си замесен в някое престъпление, но не бой се. Трябва да се осветлиш сам от себе си и да приемеш истината като виделина в душата си, да ти покаже кое е добро, кое е лошо. Грехът се почва от сърцето, после минава в мислите, а най-после в волята. И ето това, което беше скрито, става вече явно, т.е. почва да се извършва. Затова Духът Божий винаги настоява да има най-първо в ръката си сърцето, от което излизат всичките лоши помисли. Словата на истината ще се сбъднат през този ден, идущия ден, и ще се утвърдят всичките думи Господни, които е казал на всички свои раби, пророци и свещеници. Знаменията на века, които настъпват, са предпоследни на времето на праведния съд Божий, който ще посети земята и всички живи и мъртви на нея. Разтлението и безверието, които носят греха в себе си, ще бъдат погубени отсред. Господ ще погуби нечестието и людите негови ще повика. Време е вече, когато всички трябва да се утешат в истината на Неговото присъствие. Благословени от Нене всички, които любят Господа Бога. Мир да бъде над тях. Мир на всички, които уповават на Него. Така говори Господ, Спасителя. Разговор втори. Сърцето и Бог. Казах ти в предишния си разговор, че сърцето трябва да се намира под ръководителството на Божия Дух, защото от него зависят съдбините на живота. И това е една истина. Сърцето, което е съсредоточие на душевния живот, ако не се управлява добре, може да разруши самата душа, като и похарчи всичките жизнени сили и произведе онова вътрешно разрушение, което се нарича отчаяние, ожесточение, омраза към всеки живот. Сърцето, което е похарчило всичко и не е спестило и придобило нищо в замяна, непременно според условията на самия живот, ще се намери в оскъдност и лишение от всяко вътрешно благо. А тъй като не е научено да пренася подобни лишения, то се решава да се самоунищожи, отколкото да понесе неизгодите. Ето, че в такъв случай човек сам по себе си дава място на лошите духове да го завладат и отведат далеко от мястото на истинската свобода. Това е злощастието с днешния свят, че той харчи повече в душевно отношение, отколкото да придобива. И ето, че се ражда криза в техния живот, нравите отслабват. Добрите привички губят своето назначение, светлите мисли чезнат, добрите чувства се покварят и доброто семе, което трябваше да принесе плод, се изгуби изпомежду тръните и будилите, които са обраснали около човека.
Тази е причината, която погубва самия човек. Неговото нерадение да узнае доброто на своята душа. Но мисля, че с теб не трябва да бъде така. Ти трябва във всичко да се подвизаваш към доброто. Да го вършиш всяко ден, всяко час. Никога, дори при каквито условия и да се поставяш, не трябва да се скъпиш да го направиш. Винаги трябва да ходиш в пътят на виделината. Никакъв грях да те не блазни, никакво лошо чувство да те не мами. Защото подобни неща са разрушителни за твоето усъвършенстване. Знаеш ли, че и най-малкият грях, и най-малкото престъпление може да повлече след себе си разрушението на живота ти. Не се съмнявай. Опитал си това и знаеш, и няма нужда да те убеждавам. Работата е да говорим истината, а не да я прикриваме. И аз за това съм дошъл. Да ти говоря за истината, да я разбираш и да я проумяваш, и да я имаш винаги в живота си за ръководител. Съмненията, които постоянно проникват в душата и умът ти, възпират временно твоя успех. Аз съм ти казал толкова пъти, че не си сам в този свят и че твоят живот зависи от Бога и Той го урежда постоянно. Спасението ти е изработено много отдавна, преди ти да го знаеш. От тебе се изисква само да приемеш това, което ти се дава като дар. Преди всичко трябва да знаеш, че Бог те придружава винаги по един или друг начин в този свят. Не важи да знаеш по какъв. Важното е да знаеш само, че Той е с теб, другар в пътя ти. И това да вярваш е върховната благодат за сърцето ти, защото то трябва за Бога да е привързано и Нему да принадлежи винаги. Не трябва никакви второстепенни мисли да отвличат умът ти в нищо. Каквото и да притежаваш в този свят, то е временно. А същинските и добри неща, те са вечните. Те са нещата на бъдещия живот. Те са вечното богатство, което принадлежи на твоята душа. Аз, който ти диктувам тия неща, ти казвам, че двоумението, вътрешното нерешение и нерешителност са слабост и недък на един живот като твоя. Разбери ме, любовта иска жертви и себепожертвания. Ако се не отречеш от себе си напълно, не можеш да бъдеш ученик на твоя Господ. Ето, виждам, има много неща в твоето сърце, които трябва да отхвърлиш. Знаеш ли колко празни мисли и желания имаш? Откажи се, животът не седи в тях. Аз искам да ти говоря ясно и без заобикалки. Знаеш ли защо си толкова пострадал от неволи и защо си се толкова измъчвал? За да научиш, че от Бога е всичко. Ти знаеш много добре, че си мечтал много неща и не са се сбъднали. Решавал си да сториш много работи и не си могъл да ги сториш. И защо? Ето това е то. Защото са били празни и суетни и Бог не е искал ти да губиш времето си на живота на празно. Той ги е възбранил, защото те е любил и е желал твоето добро, както никой друг. Ти си считал всичко това за удърнане в сполук, за нещастие на сърцето ти. Но помисли, ако ти се беше позволило да извършиш всичко, где щеше да бъдеш сега? Не, не, благодари. Твоя живот има по-високо назначение. Твоята съдба е определена от Бога за нещо по-добро. Ти нямаш нищо общо с враговете Божии и с техните безумства. Ако те и да са се мъчили да те вплетат в своите мрежи и да те лишат от наградата, която ти се пада, но Бог е осуетил техните замисли и възнамерения. Той те е покровителствал винаги и е бил близо до душата ти в най-опасните минути на живота ти. Аз ти говоря, твоят приятел, който съм дошъл нарочно да ти говоря за тия неща, които си искал от Бога и си се молил. И аз се радвам днес, че съм при теб, че мога да ти говоря лице с лице. И защо, знаеш ли? Защото душата ти сега е свободна и ти с търпение очакваш даровете и благословенията Божии. Аз съм гледал колко пъти дявол е посаждал някои плевели в живота ти, но ти си ги узнал с време и си ги потъпквал с духа си да се явят. Но Бог, който е виждал всичките твои добри усилия, Той ги е благославил. Той е поразявал злото още на мястото си и го е оставил като звяр без зъби и ногти, за да ти служи за добро. И сега аз присъствам в това място, за да ти помагам, за да те укрепявам постоянно. Дните, които идат за теб, са дни на благодат и благословение.
Да бъде Господ благословен за многото си милост и благост. Ставай и лягай с тая мисъл, че Господ е близо. Аз ти казвам, да се не отекчава сърцето ти. Сега е време за бодрост. Господ ще извърши делото си. Всичките му средства са приготвени. В него няма нещо невъзможно, което ти казвам. Той ще изпълни. Ето аз ще превъзмогна за теб с духа си, който е непонятен на светът. Силата ми ще е в словото ми и благодатта ми в милостта. И сега постави тия мои думи в сърцето си и не преговаряй за бъдещето. Постави ги и гледай на тях, докато оживеят, защото не само с хляб ще бъде жив човек, но с всяка дума, която излиза от устата Божия. Благ си, Господи Боже мой, и на теб само прилича всички да те хвалят, да ти се молят и кланят в дух и истина, която си вложил в сърцето и духовете на всички. Хвала на Твоето име, слава на Теб, който си ни избави от враговете ни и си ни тури в безопасно място. И ние ще гледаме Твоето лице и ще Ти се радваме винаги и ще Ти пеем песен нова и ще възклицаваме с възклицание велико, че си избавил Сиона и си утвърдил новия град Йерусалим за жилище нам, гдето да Ти служим винаги. Разговор трети. Храната и Словото. В миналия разговор ти казах, че не само с хляб ще бъде жив човек, но с всяко слово, което излиза из устата Божия. Това е една истина. Всяка душа има нужда да се храни със словесното мляко на истината, която е животворящият огън. Тази храна е тъй потребна за вътрешния живот, както храната за този, привременен. С нейното животворящо действие, душата придобива пълнота, която води към съвършенството. Както храната на тялото има за цел не само да подкрепи и да достави сила на тялото, но тъй също и да му помага да се лекува от недъзите, които случайно или непредвидено са влезли в организма му. Здравата храна има предназначение, ако самият организъм на тялото не е покварен, да изпъди нездравословните вещества, като ги замести със здравословни. Така и със Словото Божие. Той има предвид да освободи душата от всичко лъжливо и измамливо и да я запълни със здравото учение на живота, което е виделина и веселие на живото сърце. Както при временната храна човек трябва да чувства нужда преди да се храни, тъй и при духовната. Но не само той трябва да чувства потреба, но в същото време да отбира своята храна, за да не би по някой непредвиден начин да се нахрани с известна храна, която може да му повреди. Тъй както при вземането на веществената храна, промисълът е турил посредством свои установени закони на света предпазителни средства у самите човеци. Тъй също и в душата има такива взети мерки и даже по-добри, за да може всякой, който иска, да се предпази от едно измамливо учение, от една престорена истина, която има вида на истината, но не и същността. В светът има много учения, но само едно от тях е съществено, съставлява храна за душата. Други са лъжливи съвършено, или пък съставляват само един вид развлечения на ума, като не му дават време да се погрижи за себе си, за доброто на своята душа. Ето опасността на човеческия живот. Човеците мислят, че имат истината и че се учат от нея, а пък в действителност що виждаме? Техният живот е отпаднал. Той е заразен от главата до петите с пороци. Това е една очевидна истина, че тук в това има примесена някаква измама. Друго я, че това не би се забелязало. За да се излекува раната, трябва да се прибегне до подходящи лекарства. Тия лекарства са истините Божии, които се дават във вид на заповеди. Да не правиш това, да не правиш онова, просто да не правиш никакво зло дело или да помислиш лоша мисъл, защото в тия неща седи отровата на пъкала. А като се заповядва кое не трябва да се прави, Бог от своя страна, който знае всичко и е всемъдър, казва пък в положителни заповеди кое трябва да се прави според Неговата воля. Той е казал много кратко: да любиш Господа Бога твоево и ближнава своего, както себе си.
А като приемеш любовта като една върховна заповед, тя сама по себе си има тази сила, че може да ни разтвори всичките добри пътища и да ни покаже в що седи върховната добродетел, която е ядката на нашия сърдечен живот. А знаеш ли защо ти говоря за нашия? Защото щом се приеме любовта като закон и като върховна добродетел, тя става на всинца ни обща връзка. И ние не сме вече чужди един на друг, но ближни. И да не ти се вижда чудно, ето тая любов на Господа твоево ме изпроводила да ти говоря и да разменя Господните мисли с твоята душа, да те укрепя, да те подигна духом, да гледаш и виждаш това, което досега не си виждал, и да разбираш това, което не си разбирал. А при това разбираш ли каква голяма тайна лежи още пред теб? Тази любов, това мое присъствие, този мой говор с твоята душа. Аз виждам и познавам, че ти само още се двумиш. Някакво съмнение прониква още в твоята душа. Дали това е истина или не? Ти се боиш от мен, да не би аз да съм някакъв призрак на твоята душа или пък на твоето въображение. Но истината, която аз полагам пред теб, е тази. Опитай ме. И ще ме познаеш, че съм благ аз и благоутробен. Повикай ме и аз ще ти отговоря и ти ще ме познаеш. Може ли детето, което е приемало толкова пъти храна от майка си и което е слушало толкова пъти нейния глас, да се съмнява в нея? Не, казвам, това е невъзможно. Но ето ти, който си приемал от Бога толкова добрини и си слушал толкова пъти Неговия глас, все още съмняваш в Неговото присъствие и все мислите на сърцето ти те блазнят. И нека да ти кажа чисто и ясно, да знаеш, че аз зная, защото любовта ти към Бога е несъвършена. Ти говориш за Него, но не си готов да сториш всичко за Него. Ето това е то, което те бърка теб, твоето двоумение. Днес едно мислиш, утре друго. Днес едно чувстваш, утре друго. Вярата ти е слава. Ако тя би била толкова голяма, даже колкото си напловото зърно, тя би извършила чудеса. Помниш ли думите, които съм аз казал на друго място в Словото Божие, че съвършенната любов изпъжда вън всяко и страх? Това съм го казал на учениците Христови, това го казвам и на вази. Вие всички сте ученици Христови. Разликата помежду ви е само разлика на времето. Ето пак виждам, че твоето сърце се смущава. Вие като че ли усещате някаква вътрешна болка. Що ти е теб грижа, какво хората ще мислят? Не е ли по-важно за теб, какво Господ за теб мисли? Или ти още искаш да си под бремето на човечески предания и заблуждения? Не се мами. Словото Божие от човечески тълкования не се мени. Словото Божие, който го разбира, трябва и да го върши, ако той не е изложен да стане жертва на лукави измами, защото онзи, който е разбрал Словото и не иска да го изпълни, понеже се усъмнява, че то е неприложимо и неизпълнимо, като почне да го гризе съвестта му, той ще си състави хиляди тълкувания, които не са нищо друго, освен едно извинение да изнасили истината. И да успокои пак изново себе си, че тъй не трябва да се разбира еди кой си стих, ами друго яче. И то защо? Само да се избави от истината, която го заставлява да стори това тъй, както е разбрал Духът Божий. Ето злото на църквата, нейните тълкувания и извъртания на Словото Божие. Когато Исус ходеше по земята, той изказа Словата Божии толкова ясно, щото който ги чуеше, да не може да каже, че не ги е разбрал. И затова именно Той дойде от небето, от лоното Божие. Той, Господ сам, който беше самата истина, да говори и свидетелства за самата истина, която беше Той сам, скритият и съкровеният Господ на мира. Какво по-добро свидетелство може да се даде на теб или на други го, освен това, когато дойде слънцето на живота? Какво по-добро от това свидетелство може да се даде някому, който не вярва? Не е ли самата светлина и топлина, която всякой усеща и чувства, най-доброто свидетелство за истината? Несъмнено. Когато някой почне да чувства виделината Божия и да усеща неговата любов в душата си, не е ли това едно свидетелство, че Бог е посетил тази душа,
че е открил вече своето присъствие по един непосредствен вътрешен начин? Има ли вече място за съмнение и колебания за Божието присъствие? Не. Аз, който присъствам и който ти говоря сега на теб, не съм ли най-доброто свидетелство, което Бог ти дава лично? Аз зная, ти си чел Словото Божие много пъти и си казвал: добре, това е истина, което се говори тук, но то се е говорило и писало преди толкова хиляди години от человеци, подобни на мен в много отношения. Кой знае? Пак съмнението прониква в твоето сърце и ти тайно си казваш, да те не чуе никой, дали това не са измислици техни, приписани на Бога. О, приятелю, защо мамиш себе си и защо се пресиляш към духа на неверието? Този е един таен грях, много таен, който никой не вижда. Ти мислиш, че не си извършил нищо лошо с това, никому зло не си сторил, като си допуснал тая мисъл да се загнести и да стане една пречка на живота ти. С това ти си огорчил Бога, като не му се доверяваш, като постоянно го пътиш от душата си с тия твои тайни грехове. Стой ти! Аз ти казвам, не прави вече това. По-добре е да вярваш, отколкото да не вярваш. Странно ли ти се вижда това? Не ти ли е по-приятно да гледаш, отколкото да си закриваш очите? Не ти ли е по-угодно да слушаш, отколкото да си затуляш ушите? Ти с твоето и най-малко съмнение, колкото и да е малко, не си ли затворил сърдечните си очи против Бога и казваш: той може да не е тук? Ти с твоето двоумение си затуляш ушите и казваш на себе си: в тайно той не говори, аз не го чувам и не мога положително да се убедя. Ето това е то, мъдрост. Ти си затворил като човек очите си и казваш на себе си: аз не виждам вече никого. Ти си затуляш ушите и казваш пак: аз вече не чувам никого. И това е то, като че ли решаваш някой важен въпрос. Но доказваш ли нещо, като постъпваш ти? Нищо положително. Ти просто вършиш една лукава измама над себе си и над душата си по вътрешни лоши внушения. Ти можеш да затвориш очите си и да запушиш ушите си, когато отиваш към една яма и да мислиш в себе си, че я няма. Но щом паднеш в нея, ще се принудиш най-после, волю-неволю, да си отвориш очите и да си отпушиш ушите, да видиш и чуеш къде си, щом почувстваш тази вътрешна неизцелима болка на твоето падение. Аз ти казвам като на приятел, че каквото и да правиш, както и да постъпваш, Бог е близо и да гледа, що вършиш. Не можеш да скриеш от Него нищо. Внимавай, пророче. Аз ти говоря, това е една неоспорима истина за теб, че аз присъствам. Аз ида да ти повторя това, което съм казал и попреди на мнозина. Който ме следва, няма да ходи в тъмнина. Знаеш ли къде се намират тия думи? Аз съм дошъл да те науча да ги разбираш и да ходиш в тях. Знаеш ли, че тъмнината всичко разваля? Тя е опасното място на живота. Да ходи някой в тъмнината, значи да е изгубил всичко, което хубавия Божий свят има. Да ходи някой в виделината, значи да е придобил всичко, което този свят притежава. Разбираш ли ме какво ти говоря? Зная, че ме разбираш. Ако беше от тия, които не искат да разбират, аз не бих дошъл да ти говоря. Но ти искаш да разбереш и затова съм дошъл да ти говоря. Да ме разбереш и зная, че щеш. Обърни прочее лицето си към Бога и помоли му се и ще приемеш вътрешна благодат на познание. Защото е казано, които Бог научи, няма да имат нужда друг да ги учи да познаят истината. Но Бог ще ги получава в закона си всеки ден. Той има хиляди начини, по които може да предаде своята истина. Отвори сърцето си и дай място на Господа да влезе и да се въдвори напълно в твоята душа. Достатъчно е вече времето, което се е изминало в нерадение, съмнение, двоумение, колебание и хиляди други извинения. Сега е вече време благоприятно, ден избран и посветен Господу. Ден, в който ти трябва да му служиш, тъй както е нему угодно. Това аз ще те науча и ще ти отворя път широк. Да ходиш и да изпълняваш волята Господня. Виждам теб, думите много те смущават. Ти се много боиш от значения. Дръж съвестта си чиста, да те не смущава нищо. Земята е Господня и всичко, което е по нея.
Тогава, когато Бог не осъжда, никой друг не може да го осъди. Аз днес ти говоря и да знаеш това, и да го пазиш в сърцето си. Силата е от Бога и тя се показва в твоята немощ. Ето аз съм, който оживявам Словото Божие във всяко сърце, което го приема. Този исти, който ти говоря и който ти диктувам тайните на Царството Божие да ги проумяваш. Аз те следя на всяко място и те ръководя и пазя във всичко. И ти давам своята благодат да растеш и се усъвършенстваш в познанието на моето слово. И желая да си подобен на този, който е видели най-добротета всякога. Тогава Господ ще се всели и ще направи жилището си у вас и ще живее винаги. Земята и небето ще преидат, но моите думи няма, защото аз съм Бог живи. Моето слово пребъдва всякога и аз го оживявам в род и род, за да ме знаят и да ми се боят всички. Не съм те измамил, нито съм те излагал, говори Господ, но те опитах, за да те позная верен ли си и дали ще ходиш по съветите ми и дали ще изпълняваш заповедите ми, които ти предлагам. Ходи в пътя ми и не бой се. Изпълнявай думите ми и ще познаеш, че съм благ и благоутровен. И ще опиташ моята вярност, че е неизменна. Положи търпението в душата си и ме чакай, докато се облека в силата си и застана да се съдя за правдата си. Ей, казвам ти, ще въздам всеки му според делата му. Няма да се забавя в пътя си, в който ме чакаш. Ще се явя и ще ти помогна на време. Разговор четвърти. Животът и възраждането. Казано е на едно място в Писанието. Ако се не родите изново, не можете да влезете в Царството Божие. Роденото от духа – дух е. Роденото от плътта – плът е. Онзи, който е роден от плът и кръв – смъртен е. В неговото сърце обитават временните неща, придружени с всяка похот и лъст. Той не може да влезе в Царството Божие, защото плът и кръв не могат да го наследят. Който не се роди от Бога, не може да възприеме духовния живот, нито може да го разбере, защото той духовно се изпитва и възприема. Ето взисканието Божие, което предлага на всяка душа, която преди да се облече в дрехата на безсмъртието, трябва да възприеме вечния живот, който е сам Господ Спасителят. Ето тази е необходимата нужда за теб, да се родиш от Бога и от Негова дух. Затова и присъствам, за да извърша това дело в твоята душа, която според предопределението Божие, който в своето вечно усмотрение е решил да ти стори това добро, да те облече в живота на безсмъртието и да те възприеме в своето царство като син на истината, когато определя да му служиш. Това служение е служение по действието на Духът, който ти говори чрез мен и който сам действа в твоето сърце, за да произведе онова деяние на Божието въплъщение вътре в теб. И този Дух на пълната святост ще извърши и ще издейства твоето спасение и ще ти отвори пътя на Царството Божие, да влезеш и да възприемеш съкровените дарове на Господа, които ти е определил и които очакват твоето присъствие, да ги възприемеш. Защото само онзи, който е напълно роден от Бога и Негова дух, може да възприеме тайните на Царството Божие. И само той може да възприеме всяка благодат и всяка пълнота на духа и да стане един с Господа. Без това вътрешно променение и вътрешно обединение, Бог не може никога и по никой друг начин да влезе в свръзка с една паднала душа. Този е Неговия път, който той сам е положил преди вечността и под който съблюдава своята вярност спрямо своите чада. Затова е казано, че всеки, който е роден от Бога и всеки, който е роден от Духа, слуша Неговия глас и иде към виделината, защото Бог е виделина. И всеки, който иде към виделината, възприема Бога в душата си. И всеки, който слуша Негова глас, възприема Духа в сърцето си, за да се запечати и пази истината. Ето за това аз присъствам. За да съм свидетел на Божията благодат, която работи, и да съм посредник на духа, който те освещава и извършва определеното от Господа Бога на всяка виделина, комуто да бъде всяка слава и чест. Проче, нека душата ти да има мир и тихо упование, защото в Божиите решения няма никаква отмяна. Аз ти казвам това, който съм те ръководил от самото начало
И съм те подбуждавал вътрешно с неуморима сила да четеш Словото ми, да се трудиш да ходиш по стъпките ми, да се молиш и да желаеш върховната благодат от Господа Бога и да се въдворяваш и възстановяваш в Него постоянно. И сега аз съм, който се застъпям за теб и желая ти да растеш в познанието на истината, която ще те направи свободен. Предупреждавам те от сега да се пазиш от всякой грях, волен или неволен, явен или таен. Грехът нищо не може да го извини и никой не може да го поправи, освен един Бог и Господ. Грехът, тази измяна на дявола, това неготворение, дръж го настрани и пази душата си с всичкото си пазене, което духът може да извърши за теб. А сега сам Господ намира да те съблюдава в своето си име от всичките ухищения на лукавого. Тия са думите на живота, които ти повтарям и които нося в духа си за теб. Подвизавай се пред лицето ми с оная блага, пристойна вяра и свята любов, която сам Бог ражда с действието на духа си. И бъди творител на Словото, като вършиш всичко, което е единому Бог угодно и благоприятно. Ето, ще замлъкнат всичките зли уста и ще спре всеки зловонен език на пъкала, и сам Господ Бог намира, ще се възцари. Ето това е моето свидетелство, да знаеш, което съм свидетелствал за истината. И когато те осени духът на истината, да знаеш, че аз съм говорил това, твоят Господ, който мъртъв бях, и сега съм жив и действам за твоята душа. И в моите ръце са ключовете на ада. Аз отварям и аз затварям. И зная всичко, което се върши в поднебесная. Няма никоя вражия сила, която да може да укрие своите действия от моето око. Ето това ти съобщавам. Да знаеш, че не е волята на лукавия, гдето се изпълня, но моята. И овцете, които имам, никой не може да ги заграби от моята ръка. Да се не бои твоето сърце. Струвай всичко, което ти казва моят свят дух. Божиите работи и Божиите слова се проверяват чрез дела в живота. Не който иска и който се стреми сам, но на когото Бог е дал доброволно от своя дар. Не му принадлежи всичко. Тия са мои думи, които ти аз казвам. Запечати ги в сърцето си и знай, че аз съм близо и съм готов вече да ти помогна. Аз ще огладя и ще изгладя всичките ти пътища. Ще ходиш отныне винаги в моето присъствие и ще благоволявам в теб всякой ден. И всичките ти дела ще прозявнат като дървета, насети при водните отоки. Ето Божията мъдрост. Ето Божиите дела, които възвещават Неговата слава. Това, което има наскоро да видиш, ще те направи да проумееш това, което е скрито в небето за теб. Там, в този живот горе, ще разбереш благостите Божии и ще проумееш неизказаната Негова милост. Там, в това общо тържество на всичките синове и дъщери Божии, ще видиш славата ми, която съм имал преди създанието на мира. Там, в моето присъствие, ще бъдеш развеселен, както всички мои избраници. Този е гласът на Твоя Бог и Господ, който е толкова снисходителен към теб, защото дава живота си в жертва жива тумова, който седи на престола, за да познаеш Него самого, който те е привлякал с нишки на любов. Този е Той, единният истинен Бог на живота, който ти говори чрез благостта на духа си. И всичките Негови слова са жива храна. Те са думи на живот и който ги чува и възприема, бива научаван от Бога. Той е исти, който говори от начало. Той е исти, който е слязал отгоре и е възлязал, който изпълня света със своята слава, която е отражение на Неговото могъщество с Отца на виделината, в когото всичката божествена пълнота обитава. Всички тия зрънца и добри семена, които днес хвърлих в твоята душа, ще произрастат един ден. И ти тогава ще проумееш. И ще провериш сам моите думи чрез духа ми, че са истинни и свети, че действително аз съм ти говорил с думите си на любовта. Ти тогава ще познаеш напълно духа на твоя благ Господ, който, макар още да не виждаш твоите очи, но ще дойде време, когато очите ти ще се отворят. Ти ще ме познаеш с всичкото си сърце, с всичкия си ум, с всичката си сила и душа. Този ще бъде той твоят ден, когато приемеш всичките ми благословения. Всичко това е чудно за теб. Всичко това те кара да се удивляваш. Но бъди верен, ще познаеш, че това са мои думи. Истината е духът на Словото. Духът е, който дава живот. Буквата нищо не ползва. Това, което аз ти говоря, дух и истина е.
Истината съм аз, Господ твой, и животът съм аз, Бог твой, и духът ми е твоят ръководител, който те ръководи, който те учи, който оживотворява словото ми всякой ден в твоето сърце, за да ме познаваш. Слушал си всякой ден моето слово. Ето, вдигнал съм те рано и съм ти говорил като на приятел. Отварял съм словото си пред теб и съм те получавал в истините на Царството Божие. Убеждавал съм те вътрешно, като съм разкривал пред твоите очи да съзърцаваш моите дела и да познаваш моите истини на живота. Казал съм ти ясно, във всякой случай как да постъпваш. Ти си чувал и съзнавал винаги моя глас. Той е бивал по-ясен, по-вразумителен за твоята душа, колкото си бил по-близо до мен. Имало е минути на живота ти, когато си се заблуждавал, но знаеш и има си свидетел, че никога не съм те оставил да паднеш. Аз съм бил винаги близо, всякога да изправя обърканото и да преобърна всичко да ти съдейства за добро. Разговор пети. Въздигане, душа и дух. Откак съм почнал да ти говоря, виждам, че има много неща, които смущават душата ти. Твоето сърце преминава едно преходно състояние. Умът ти се вижда напрегнат. Мислите и чувствата, що вълнуват твоята душа, са произвели един временен омрак в съждението на ума ти. Противоречията, що се постоянно спосрещат в душата ти, са произвели болезнени чувства. Ти се усещаш като че не си господар на себе си, но тук борбата произлиза помежду нисшите и висшите чувства на душата ти. Ти си поставен помежду два лагера на действующи сили, силите на доброто и злото, които се състезават. Кой да има своето първенство в държавата на духа ти. От една страна, светът със своите примамки и лъскания те влече към себе си, като ти налага своите взискания, че е много по-износно да живееш, тъй както всички други. И те предупреждава, че с всяко отклонение от неговите постановления ще се считаш за човек не на времето си, глупав и неразумен, да не можеш да извлечеш облагите си от самия този живот. От друга страна, твоята съвест, вътрешното ти самосъзнание на сърцето, което е обсебено от висшите подбуждения на любовта и доброто, те призовават да изпълниш своя си дълг. Не е ли този глас на твоя господар, който те вика да се заловиш да вършиш неговата работа? Да. И знаеш вече, че той е велик и славен във всичко. Границите на неговото царство са обширни. Не е само този свят, който е зрънце посред океана на неговите обширни владения. Могат ли те, твоя мощен дух, който лъмти и желая да разпери своите крила и да литне към небето, да те задоволят временните неща и облаги? Не, казвам. Те са измама. В тях няма храна, няма това, което търсиш. Те само наглед се показват да имат благообразие и благородство, но може ли да видиш поне един, който ги е приел, да е станал по-добър или да се е приближил до небето? В небесния дом не могат да влезнат неща, в които грехът е проникнал. Не, в небето нито една душа не ще може да влезе, докато не се очисти от всякой грех, от всяко петно, колкото и малко да е. Това е една истина, която сам Бог е произнесъл преди време. Знаеш ли къде са уния славни същества, които някогаш запълнаха пред дверието на славното небе и които само за един грях на непокорство, само за един порок на злословие, само за едно петно на нечистота бидоха изгонени навечно заточени от небесните жилища? В небето няма лицеприятие, няма предпочитание на едного пред другиго. Всички, малки и големи, живеят в непреривните връзки на любовта. Там всички са синове, всички са свещеници, всички са царе и служители Богу. Род избран, семе царско. Но изпитът е тук, долу, гдето е съдено всеки му, който се роди, да премине през всичките изпити на живота, за да се приближи към пътя на съвършенството, към пътя на светоста. Свети бъдете, казва Господ, защото и аз съм свят. Тия са важните неща на живота. Познанието на истината, която има по-голяма цена от всяко друго нещо. Истината е сам Бог и който го възприема ще бъде свободен и блажен. Господ е сам жива вода и истински хляб и който възприема този хляб ще бъде жив, както и той. В този живот, както ти казах и попреди,
Трябва да стане онази велика промяна, за която ти говорих в миналия си разговор. Без тази вътрешна промяна да напредваш по-нагоре е невъзможно. Без нея ти ще мязаш на слепец, който иска да види хубостите на Божия свят. Без нея ти ще мязаш на глупец, който иска да разбере пътищата на мъдростта и постановленията на виделината. Ето това е главното условие. Да се освободиш от всякой грях. Казано от Господа, че всякой, който е роден от Бога, грях не прави, защото Дух Божий обитава в него. Но ти се питаш вътрешно, как може някой да познае кога е роден от Бога? Аз ти отговарям. Когато вижда в себе си отличителните черти, които са свойствени на Бога. Когато любовта и истината, добродетелта обитават в него в своята пълнота. Когато има в него самого мир и съгласие помежду всяка мисъл, помежду всяко чувство. Когато противоречията на живота престават да смущават ума му. Когато незадоволството напуща сърцето му, когато злобата и похотливостта престават да хвърлят сянка на душевния му живот и той с ново самосъзнание, като един новороден, новоизбавен човек се вижда да стои в един свят, съвсем друг по естество и да го вълнуват неща и мисли от съвсем друг род. Когато благостта, милостта, чистосърдечието, благонамерението, състраданието и пълното вътрешно самозабравяне да предава живота си в жертва жива и света благоугодна Богу за доброто и славата на Неговото дело, без да търси своята си воля или своите си щения. Ето това значи да си роден от Бога и да си подобен по живот с Него. Това е условие, това е потребност велика за една душа като твоята, която търси Бога навсякъде. Нали знаеш от свой опит в този живот, че всяко семе трябва да притежава качествата на своя вид? И нали знаеш, че само чрез тия качества може да се отличи към кой род семена принадлежи? Ето една велика истина, която отличава хората, животните, дърветата. Но самата тази истина отличава и човека в самого себе си. Роденият от плът човек, в когото плът и кръв господства. В неговото сърце и душа не може да се проявят качествата, чувствата и мислите на един човек, роден от Бога, в когото духът има господството. Защото тия две души са от две противоположни естества, несъвместими в себе си. Гдето плът и кръв господстват, духът не може да прояви своите благотворни действия, нито пък съзнанието на такава душа ще може да схване и проумее духовните неща на една душа, живуща съвсем в друга среда, в положение много по-високо, отколкото нейното. И за това е казано, че естественият човек не може да разбере нещата, които са от духа, защото те духовно се разбират. И това е право и вярно. Вярно. Защото е истинно. И думите на Господа постоянно се потвърждават ежедневно. Всички, които се приближават към Господа, трябва да претърпят като общо основание една вътрешна промяна. Този е общ и неумолим закон на живота. По цялото Негово царство се забелязва същото правило. Всичките същества, от най-малките до най-великите, са подложени на същото вътрешно променение. Не може нито една жива душа да се възкачи ни една стъпка по-горе, ако не се измени вътрешно и се приготви за по-високата среда, за по-високото положение, към което се стреми. Това е общото установление в този временен живот, в когото промяната, видоизменението са свойствени нему като на живот начинаещ. Обаче усъвършенстването, вътрешното самосъзнание, повдигането на душевния живот, чистотата на сърцето, благородството на ума, достоинството на душата, светостта на волята са принадлежание и преимущество само на духовния човек, роден не от растленно семе на човечески син, но от Бога, от семе свято. Нещата, които Бог е създал и наредил, трябва винаги да спазват своя ред. Първо естественото, после духовното, първо видимото, после невидимото. Както в едно училище, където обучението се почва с предметното учение и после се стига към чистото мислене на ума. Първо окото, ухото и всяко друго чувство трябва да се възбуди и упражни посредством пипане и усещане. И тогава да се мине към вътрешното понятие на нещата.
Сравнението тук е подходящо. По такъв един прост и осезателен начин трябва да почне всяка неразвита душа, в която естественото има преимущество над духовното, понеже условията са такива във всяко начало. Обаче създаденият за небето, непреодолимо, вън от всяко препятствие, трябва да излезе един ден от областта на естественото и временното и да влезе в границите на вечното, защото само тук се намират всичките потреби за усъвършенстването и пълното съвършенство на душата. Тя трябва да се върне там, откъдето е излязла. И вдъхна Бог на Адама от своето дихание, и той стана жива душа. Обаче вторият Адам, който от небето, е сам Господ, който стана животворящ дух. Както за първия бе тъй лесно и естествено да съгреши и да не удържи обещанието и заповедта, тъй за втория бе обратното, който беше сам в сила, чрез своя дух да възстанови това, което беше изгубено и да примири единството на живота. Защото в самото начало, когато Бог създаде Адама, той го създаде сам, като го предпази от всяко падение и всяко подплъзване, за да няма злото място да се загнезди в неговата душа. Но понеже той намери само опит, че това негово състояние не му е подходящо и не му произвежда никаква приятност, той поиска от Бога другар, не му подобен и подходящ. Всичко това показваше, че той не беше още в състояние да оцени обещанието на Бога със себе си. Той не беше още духовен да проумее духовните наредби. Той беше жива душа, но не и жив дух. Той предпочете душевните чувствения и облаги пред духовните. Той видя в естествения свят, че по-долните от него твари ходят две по две и че да имаше известна връзка помежду тях. И му се виждаше да има известна приятност в скритото това обещание. Той поиска от Бога по същите подбуждения да има и той на себе си другар подобен, но в този именно другар той не виждаше, че се отваряше вратата на неговото падение. Тая другарка, която беше жената, трябваше да предизвика всичките страсти, които спяха в неговата душа. И Бог знаеше, че той не ще бъде в състояние да стане господар на себе си и че той сам се обрича на страдания. Защото дървото на познание добро и зло беше жената, от което му беше запретено да не вкусва от по-после. Изкушението вече стоеше пред него и Бог трябваше да му възбрани със заповед да не вкусва от него. Защото в който ден вкуси, ще умре. Но можеше ли той да стои пред такова едно дърво, толкова приятно на глед, без да не вкуси неговите приятни плодове? Не. То беше невъзможно в самото естество на Адама. И жената го убеди най-после да вкуси от този плод, като му даде един пример. Като му предложи съблазнителната награда, че ще стане подобен на Бога, да познава всичките неща и че ще бъде в сила да си създаде сам потомство и да се радва и възприема от него всичките бъдещи почести. Това е повече, потвърди тя, отколкото да сме двама и вечно да се движим насам нататък в тая градина, отколкото да станем обладатели на цялата земя и нейните богатства. Бог предвиждаше бъдещето и когато още издаде своята заповед, за да опита Адама, каза му: отни не плодете се, множете се, обладайте земята и напълнете я. Но можеше ли той да напълни земята и да я обладава, без да престъпи заповедта, без да вкуси от плода на познанието на доброто и злото и без да разбере този вътрешен смисъл на живота? Не, то беше невъзможно в границите на самите неща, на самия живот, който беше възприял. В него вече живееше една жива душа, събудена, надарена със съждения, която искаше всичко да вкуси и опита, па било то добро или зло. Не вредеше за него. Стигаше той само да постигне своето желание. Ето неизбежният момент на падането и злощастният път, по който се промъкна злото и влезе в живота с всичките свои последствия и ужаси. Лицето на земята трябваше да се запали от огъня на пъкъла и да се промете един ден с всичките свои грехове и престъпления. Но по невъзможността на Адама, по това, че беше плътски, да стори правдата, Господ предопредели сам да се въплати и да изведе страдающото Адамово потомство от земята на робството. И затова Господ казва, че които се сподобят с бъдещия век и с живота на възкресението от мъртвите, не ще се женят. Нито за мъж ще отиват, но ще бъдат равно ангели.
Злото вече не ще да има място, защото всички, които са вече изкупени чрез силата на Словото на Господа, като са опитали и вкусили всичко и са се научили от дълбока вътрешна опитност и знаят вече последствията, които произлизат от всяко желание, от всяка постъпка, ще отхвърлят бремето на греха и престъплението, което може да ги вплита и което може пак изново да произведе тяхното падение. Но духовният обаче човек не може да прави грях, понеже самият грях е нещо несвойствено нему. Грехът и измамата не могат да намерят никаква почва в неговата душа да растат. Той е свободен от тяхното влияние и примамка, както сам Бог е свободен. Защото казва на едно място Духът Господен, че всякой се подмамва от собствената си поход, от собственото си желание, което като се зачене, ражда грях, а грехът като се извърши, ражда смърт. Тия вътрешни происшествия на душата са верни. Но ще попиташ на какво основание? Ето на какво. Всяка сила или всяка благодат, издивена без да принесе плод, достоен за храна на душата, е непоправима загуба на самата нея. И известно ти е, че всяка душа, която харчи без да припечеля, е осъдена на страдания, на лишения временни и вечни. Това е такава истина, за който я знае, която не носи никакво противоречие в себе си. Не всякой, който ми казва «Господи, Господи», ще влезе в Царството Божие, но който изпълня волята на Отца ми. И мислиш ли ти, че когато Господ говори, Неговите думи няма да се утвърдят? Не. Небето и земята ще преидат, но не и моите думи. Пази се, пророче, от всяко учение, което разтлява, което оспорва Божията истина. Всичко ще премине, всичко ще се забрави, що са казали человеците, но истината на Господа, Бога Твоева, ще стои вечно като стълб непоколебим, като основание, на което цялото небе е съградено. Не може онзи да е роден от духа на истината, който върши грях, в когото лъст и поход владеят и господстват. Не може такъв един човек никога да влезе в Царството Божие. Не може такава една душа никога да се развие и достигне до своето съвършенство и да даде плод достоен. Такава душа, такъв човек е подобен на стръг житен на клас без зърна. Може ли такъв клас да продължи живота си или живота на своя род? Не, по никой начин. Ето защо е казано, че нечестивите ще погинат, грешниците ще се отсекат от земята на праведни. Ето в това действа сам Господ, който прилага сам и изпълнява своите заповеди. Няма никой да избегне неговото наказание. Той е праведен и свят и прави съд над всяка постъпка, над всяко дело и ще произнесе своята присъда един ден. Ако милостта му е голяма, той правдата му е подобна. Ако любовта му е велика, той светостта му е наравно съща. Бог е един, чист и свят. За Него няма достоинство на различие. Във всичко Той върши преднамеренията на Своя дух, на Своята върховна воля. Колкото е благ и снисходителен да помилва една кающа се душа, толкова е строг и праведен и свят да осъди стар грешник, закоравял в злото. Но тия неща за теб не са най-важните. Да знаеш по кой начин Бог може да помилва и опрости и по кой начин може да осъди и погуби. Важното е твоето спасение, твоето възраждане, твоето възобновление и усъвършенстване в пътя Господен. Важното е твоето просвещение, да познаваш истината, която е сам Бог. Това вътрешно познание трябва да търсиш. В него трябва да се облечеш ти сам. Тогава непременно служението ти ще е благоугодно Богу. Делото на ръцете ти ще е приятно пред Неговото лице. Защото ако струваш волята му тъй, както сам Господ, то ще бъдеш и послушван винаги и във всяко време и не ще има нищо невъзможно за теб. Ще повикаш и ще ти отговори. Ще попросиш и ще възприемеш. Ето това е великото Божие благословение, да бъдеш винаги благоприятен пред Него. А не е ли това най-великото благо? Да можеш винаги да струваш това, което Духът винаги желае. Да, то е именно служението на Духа. Ето, осветлихте върху един предмет толкова важен и потребен за твоя духовен живот. Това, което съм ти казал, не е за света, но за самого теб.
защото от дълго време виждах твоите затруднения, безизходния кръг на твоите усилия. Постоянното ти падане и ставане произведе милост и съжаление в духа ми. Казах си, тук е една душа, която ме търси, която се лута в мрака на невежеството, която постоянно търси виделина и изходно място от безизходното положение на този временен живот. Прострях тогава ръката си като на застъпник, баща, като брат, като приятел. И те хванах, без да ме познаваш, и те поведох към мястото на спасението, за да се избавиш. Благоустроих пътя ти, приготвих всичките ти средства, теб нужни, за да идеш да се учиш и възпитаваш под моето ръководство. Стъпка по стъпка трябваше с тебе да върви и да те пазя, да се не подплъзнеш и да не паднеш. И във всичко, което душата ти желаеше за този свят да придобиеш, сторих да ти дам възможност да опиташ всичките блага и горчиви неща. Запазих те с всичките приеми на знанието и дадох полет на ума ти да се качи и слиза до най-високите места, които человеко е простено. И при все това гледам с отчудване, че и това те не благодари. Твоят вътрешен дух е неспокоен. Ти търсиш онова, което не се намира нито в този свят, нито в този живот. Днес е последният ден на курса ти, който завършваш. И ще държиш изпит пред самого мен. И когато минеш благополучно, ще те въведа в една нова област, в един нов живот, теб непознат досега. И там ще те науча на всичко. И ще ти покажа как трябва да действаш и работиш. Ако разбираш значението и духа на тия думи, ти си постигнал пътя ми, приближил си се до мен и действието на вярата ще произведе онова вътрешно променение. Защото без вяра невъзможно е да се угоди на Бога. И тъй, като знаеш истината, остава да я възприемеш. И когато възприемеш, ще се ознамени денят на твоето раждане в Бога. И когато се родиш и влезеш в новите рамки на Божия живот, ще познаеш, както си познат. Разговор 6. Пътят и истината. Положи в сърцето си всичко, което съм ти казал досега, защото времето ще оправдае моите думи и ще потвърди истината, която ти говорих по сърце. Защото аз съм исти днес и утре. Ето, вътрешното възобновление, което се извършва в душата ти, ти ще видиш с твоето собствено око. Аз ще поправя мислите ти и ще възстановя силите на душата ти и ще облека сърцето ти в мъдрост и знание. И ще се възрадваш моето присъствие и животът ти ще мине от смърт в живот. Неверието на всяка душа е главната спънка за спасението на всеки го отвази. И чудно е това ваше състояние, което сами си налагате от нерадение и леност. Много пъти, когато хлопам на сърцето ви, вратата са затворени и всичко показва, че вратата са заръждясали на дръжките си. Колко пъти в живота ви, когато съм минавал, намирал съм ви, че спите в нерадение духом. Тялото и душата ви са били бодри, но не и духът ви и вътрешността на сърцето ви. И ето една главна причина за окъсняването на възраждането ви. Няма съмнение, че това, което ти говоря сега, ти го чувстваш сам. Умът ти досега е бил занят с много неща, но не и с истината. Ти си желал много неща, но не и нещо особено. Желал си всичко, а всъщност излиза нищо. Къде са твоите мисли и желания? Къде са отлетели сега? Какво е станало с тях? Каква промяна днес виждаш в живота си, отколкото попреди? Не е ли това цяла измама на самого теб? Да, без всяко съмнение. Но бъди благодарен и признателен на Бога, че не е допуснал да изгубиш душата си. И това е най-голямото добро, което ти е сторил. Когато един човек в този свят изгуби всичкото си богатство, а спасява живота си, може да се каже, че той нищо не е загубил, но напротив, спечелил е. Каква полза щеше да има за него, ако изгубеше живота си, а спечелеше богатството си? Никаква. Това щеше да бъде цяла безсмислица.
Ето защо казва Господ на богатия: безумни, тази нощ ще изискам душата ти, на кого ще оставиш всичко това, което си припечелил. Така ще се случи всеки му, който не богатее в Господа, но в света. Богатството е душата. И ако някой спасява душата си, той богатее, както онзи в този свят, който жертва богатството си за избава на живота си. Защото животът може изново да припечели богатството, което е изгубил. Но самото богатство не може да припечели живота. В повестта на праведната Йова Господ дава един добър и чуден пример за теб. Разбери проче съдържанието на тия думи и не бъди неблагодарен, но благодарен. Душата ти, която Господ е опазил и възлюбил, е най-големият дар, който Господ някога ти е дал. Не е ли истинно? Какво се ползва човек, ако света спечели, а душата си загуби? Това е ужасно зло, което може да сполети едного човека. Да продаде, да разори най-хубавото и най-драгоценното създание, своята душа. Не е ли това най-голямото безумие, което един грешник може да стори против себе си? Не показва ли това върха на едно разтление, на едно върховно беззаконие против Бога и самия си дух? Да погуби това, което е най-свято и съкровено в себе си. Не е ли такова едно поведение за осъждане? Не е ли такава една постъпка достойна за пъкала? Да, ето неизцелимото зло на живота, което човек сам може да си нанесе, което никой друг не може да му стори. Никой не може да погуби живота на една душа, освен човек сам. Бъди благодарен, че Бог сам те е предопределил на спасение и затова работи и действа, за да извърши своето възнамерение. Определил те, това е тайна съкровена, която сам един Господ знае защо именно върши това. Който чува гласа Господен, трябва да слуша думите му. И в това слушане се извършва онова благотворно действие на Божието възобновление на душата. Както пролетното слънце и както пролетният дъжд действат благотворно на растителния живот, така и идването на Духа Божия и Негова глас. И колко добре обяснява Духът Господен, като казва: които чуят гласа му, ще оживеят. И ти сега сам, който слушаш моя глас и го възприемаш, си жив и живееш живот, който не знаеш откъде иде. Но този живот е сам Господ на живота. Негова свят дух те оживява, като ти говори, понеже в непрекъснатото общение с твоята душа, която диша и възприема духа му. Ето това е една велика и съкровена тайна на Царството Божие, която се съзнава и възприема. Духът е животът. Това Господ казва и трябва в Неговите думи да вярваш. Който слуша думите Божии и обръща лицето си към Него в молитва, всичко му става ясно. Знанието и мъдростта идват в душата му, непосредствено както видя лината. И Господ се възцарява и животът придобива значение. Какво е то и възцаряване на Господа? То е подобно, както възцаряването на слънцето над деня. Нали такова възцаряване е приятно? Нали сърцето, което очаква деня, като види пукването на зората и приближаването на слънцето на деня, че радост изпълня цялата вътрешност на човека? Такова подобно изходно състояние придобива духовно всяка душа, когато Господ се възцарява. Това, което ти казвам, ти е понятно. Истинска виделина е Господ. Тия природни неща, които виждаш, са само знаци, емблеми и изяснения на духовните. Защото видимият свят в главните си черти е създаден по прилика на духовния. Редът, порядъкът са заети отгоре. Естеството в съвкупността си е олицетворение на невидимия мир. Природата изразява живота и действията на всички твари и създания, които Бог е създал. Тия наредби, тая велика сцена, тия действия на видимия свят са въздигнати за вашето обучение, които сте определени да наследите небето. За вас и Бог създаде всичко това, за да ви привлече по-близо при себе си. И всичко вкупо служи като спомагало за по-горното и по-съвършеното. Не са знаците, слоговете и думите, които дават неговата приятност и хубост. То е съдържанието, което е просмукано в тях. Духът, който вее.
Всички други неща са средства, стъпала, спомагала, удобства, улеснения. Едно от друго по-приспособими да принесат божествената мисъл, която се отправя към вас. И когато тази божествена мисъл проникне и се въдвори в най-съкровените станции на душата и предаде своето послание на духа, тя образува онази вътрешна връзка, която е израз на видимата Господня любов. И какво е това поръчителство, което един Божий пратеник донася от него до вашата душа, освен за свидетелстване, че неговата милост, неговата благост за вас не се е съкратила? Не е ли той, който постоянно изпраща своите уверения на твоето сърце, че нещастията, които са ви постигнали, не са някои знаци и предсказания, че връзките на съюза са се скъсали помежду теб и него и че Бог е обърнал лицето си против теб като неприятел? Не, напротив, той иде да ти даде удостоверение, че бурята на този свят, която е струшила някой клон на живота ти, пороят, който е оголил корените на дървото ти, или сланата, която е опарила някой друг лист, ще се преобърнат за твое добро. Щупеният клон, казва той, ще се пресъди с много по-добро клонче. Оголените корени той ще покрие с много по-добра пръст и ще тури наоколо и много по-добра почва, която ще обгради и запази. А на мястото на повехналите листа той ще произрасте нови, много по-хубави от предишните, които ще са за изцелението на всички твои болки. И сега, когато сам този, който държи юздите на всичко в този свят, ти обещава своето съдействие и своето благословение, питам, има ли място за съмнение? Не. Това е тъй вярно, както че земята стои на своите основания и небето я покрива като дреха със своите благословения. В какво има ти или друг да се съмнява в Божията благодат? В нищо. Не е ли самият ти живот едно постоянно свидетелство, че Господ е милостив и добър винаги? Ако не беше все благ, би ли ти дал да мислиш, да гледаш, да слушаш, да действаш и вършиш това, което желаеш? Би ли ти позволил свободно да си повдигаш очите и да го призоваваш като приятел на помощ? Кой от земните владетели е дал някога такава свобода на своите поданици и такова снисхождение, за да могат всякога да имат достъп до него? Той е сам Господ, който е сторил това, който е навсякъде, на когото окото е всевидещо, който претегля и оценява всички постъпки. Но вие се бъркате, като се трудите да ускорите Божиите работи. Може ли една жена да роди своето дете преждевременно или може ли да роди няколко деца изведнъж? Не, това е невъзможно. Ако за земните работи, като раждането, се изисква определено число дни и месеци, за да се напълни числото на времето, което зачатието изисква. Колко повече Божиите работи изискват това пълно съблюдение. Но казвам, една жена може да роди преди време и после време, но и двата случая са гибелни за детето. В първия смъртта очаква детето, във втория смъртта поглъща детето още вътре. Ето защо трябва да се пазят съблюдения. Ако сега разбираш съдържанието на моите думи, мислите на моя дух, ще се умееш да се съобразиш с волята ми. Така казва Господ. Ако познаваше всичките знаци на тая книга, която е написана и разгъната пред теб, която съдържа цялото небе и цялата земя, ти щеше доста отчетливо да четеш и прочиташ всичкото минало и всичкото бъдеще, което е отпечатано и написано на нея за този свят и за ония. Ти щеше да разбираш езика на нещата, които говорят и свидетелстват сами за себе си и за истината. Попитай ония черви защо се влече и той ще ти отговори защо. Но ще ли разбереш тая загадка? Защо пълзи и се влече непрестанно? И каква облага той намира в това? Не. Но теб ти се вижда неговото влачене и пълзене безсъдържателно, безсмислено. Но аз ти казвам, че той има в себе си толкова съдържание и толкова важност, колкото обращението на земята към слънцето. Да, той извършва почтенна работа, макар и да е унизен до пръста. Попитай го защо я върши и той ще ти отговори. Но ще ли повярваш на неговите думи ти, който се съмняваш в думите на Бога? Той може по някой път да ти прегризе по някой друг лист от някое дърво.
или да прохапе някой друг корен от някое твое дърво. Но за това ти трябва да го извиниш, защото това му е работата. И благодари се, че той със своето видимо нехайство те е научил на много уроци. И виж, той никога не роптае. Той винаги е благодарен. Ако го смажеш и стриеш, той с търпение приема своята участ и не носи никаква омраза за стореното му зло. Ако и да го изхвърлиш от мястото му, той с благодарение отива на друго, като ти казва, человече, не съм ти сторил зло. Земята е Господня и аз изпълнявам своя дълг, макар и да е неприятен. Пред теб може би изглеждам, че съм престъпник, но не и пред своя Създател. Искам да ти кажа, моята храна е пръста и както виждаш не е твърде богата, но съм благодарен. Но искам да ти напомня, че ако служиш на света, ще те изям и помни. Да ми се не сърдиш, ако един ден се озова и почна да чувъркам твоята мазнина. Знай от сега, че това е моята длъжност от Бога. Да постъпим тъй с всички, които се крият в тази земя. Ако ти е свидно и се гносиш от това мое ужасно присъствие в тъмнотата на нощта, кога си легнеш в земята да спиш и си почиваш, като мислиш, от сега ти казвам, человече Божий, ако и да ме считаш за враг, вземи крилата на твоя свят дух, който Бог ти дава и лети към дома на небето, защото там е най-доброто и благословено място, гдето нито червей, нито молец, нито крадец се приближава. Разговор седми. Заключение. Извикай яко и не щади, казва Господ. До кога ще слугувате на два ума? До кога ще стоите между две мъдрувания? Ако говори Господ, послушайте думите му и не бивайте неверни, но верни. Може ли от това по-ясно да се говори? Не разбирате ли още значението на вашия живот? В какво има да се боите? И от кого има да се плашите? Не са ли всички тия человеци смъртни, на които диханието седи в носа? Не са ли те плява, която се отвява от вятъра? Днес ако са, утре ги няма и изчезват безследно. Разумей, проче, истината, която имам да ти представя в този си разговор. Аз съм Афаил, един от служебните твои духове, и Господ ме повика и ме прати до теб да ти съобщи онова, което има да се извърши. Аз ида от небето, от жилището Алфиола, от съсредоточния дом на небесното царство, дето всичките просби и молитви от този свят постъпват пред лицето Божие. Понеже от дълго време се намираш в молитва и животът ти е обременен с вътрешни тягости и смущения, то Бог иска да отмахне от душата ти тая язва. Той е народ, за когото е думата, има да претърпи едно вътрешно изменение. Има да станат промени в управлението, което Бог ще извърши наскоро. Една известна сила има да мине през тази страна. Един човек от Бога ще излезе и ще провъзгласи истината. В неговите думи ще има сила и мощ. Той ще е човек, на когото лицето ще свети като на ангел. В очите му ще има запален божествен огън. Днешните времена предизвестяват бъдещите дни. Твоите приятели, които Бог е призвал с теб, ще устоят верни до край, защото това е волята на Господа, който ги е помилвал. И за тяхното усъвършенстване и приближение към Бога, духът на Господа работи в сърцата им. Зарята на Духа Святия ги е вече осенила. Те са към пътя на спасението. Господ и в техните сърца има да извърши онова велико действие на възраждането, за което сам Господ на теб ти е говорил. Когато Духът Святий ги осени и изпълни всецяло, в тях ще произлезе онова вътрешно велико променение на божественото рождение, раждане от Духа. В техните души има още много работа да се върши. Преди всичко трябва, както на слепия човек, който дойде при Господа, да им се отворят очите, да видят вътрешно напълно Божията слава, Неговата слава, Неговата благост и величие. Те са сега още деца в начинающия се Господен живот. Страхът, боязънта ги плаши. Те са тъй също в колебание. Смущенията, ухищенията на дявола постоянно ги смущават и помрачават умът им да не могат да разберат напълно Господните думи. Дяволът се старае да произведе помежду тях недоверие и разделение,
да произведе вътрешно обременение, да ги заслепи с благата на този свят. Но тъй като Господ е най-силният под небето, Той ще ги избави от ръката на този измамник и баща на всяка лъжа. При това и други мъчноти има. Самата църква, която се отстранила от Господния дух и служи повече на духа на тоя свят, става и тя за тяхна спънка. И както е казал Господ, горко на книжниците, които взеха ключовете на знанието на Царството Божие, че нито те сами влизат, нито тези, които искат да влязат, те пущат. Но ти в нищо да се не смущаваш от мен, защото аз ти казвам, верен е Господ. Той сам ще посети в синца ви наскоро и ще ви благослови взаимно, за да успявате във всяка добродетел и благост. Вашият живот трябва да се промени. Не се страхувайте от мрачните бури на този свят. Те са Божии благословения. Аз да и също имам поръчение от Господа да съобщя на твоите приятели, приятели на Господа Исуса, да не поставят спънки сами на живота си. Желанията им за всяко добро и благородно дело ще се изпълнят. Великите работи на Царството Божие не се мерят както работите в този свят. Ако техните сърца да бяха напълно освободени и напълно предадени на Господа, и ако тяхната вяра да беше тъй непоколебима и силна, те биха извършили чудеса. Но и те, както и мнозина други, се спъват тук. Да, вяра, тя е необходима. Без вяра не може да се угоди на Бога. Очаквайте от Бога всяка сила и просете усърдно и ще ви се даде. Господ няма да ви лиши от нищо добро. Милостив е Той и благ. Тия неща са важни. В небето наскоро ще има един тържествен ден, в който всички ние ще участваме. И за това аз ще бързам да се завърна на своето място и да предам моето почитание и поклонение на Господа Бога моего и да му съобщя, че съм извършил вярно своята длъжност тук, долу, дето бях пратен. До моето завръщане има да произлязат велики събития в този свят. Но аз ще съм пак тук, долу, до уреченото време. Един от твоите приятели, който най-вече те обича, ми каза да те поздравя. Той за сега очаква изпълнението на Божиите думи. Аз ще се срещна пак с него горе. Той е Михаил, един от върховните служители Господни. Ще му разправя за успеха и вървежа на твоя живот и живота на всички други избраници Божии. Михаил много се радва за делото Божие. Освен това, ще се видя с Данаила, раба Божий, който е бил пращан до твоите приятели и ще се науча от него за работата, която е имал да върши. А Данаил се радва за своя познат приятел, когато обича. Неговите материални работи са го тъй изплели, казва той, защото ще бъде принуден да ходи да избавя живота му от затруднения. Макар и да му съобщих няколко пъти да се пази от предприятия, които не са угодни Богу, обаче той като дете е сторил същите погрешки. Но надявам се и зная добре, че това ще му стане за урок. Обаче неговото решение да слугува от сега нататък на Бога ме радва. Сега аз съм уверен. Те, като прочитат всичко, което им пишеш от Господа, ще се възрадват взаимно. За материални средства, които ви трябват, Господ ще ви снабди, за да вършите неговото дело. За нищо не се грижете. Верен е Господ, който знае вашите нужди. Той ще достави всичко на времето си. Като имате неговото благословение, работите ще вървят благополучно. И сега, преди да напусна и да се отправя към небесните жилища, искам да ти съобщя, че знамената Божии ще се развяват надлъж и нашир по земята. Ще има постоянни преговаряния на земните царства, но в края Господ ще ги смути. Всички тия зверове и зверчета, които днес управляват, ще им се вземе силата. Това е духът на пророчеството. Изисква се бодрост и сила, да не би да отегнат сърцата ви от ядене и пиене на други земни грижи. А преди всичко служете Господу усърдно. Имайте обещание с Неговия дух и небето ще бъде на ваша страна. За вашето избавление, за един, който се кае от греховете си, става голяма радост на небето между ангелите Божии. Божиите дела са чудни. Между тях има такава тясна връзка, както между два духа добри.
Не е ли чудно на тези, които не са просветени от духа, за нашето идване от такова далечно пространство на небето, да ви помагаме, да споделяме по някой път вашите радости, вашите скърби и при това да ви утешаваме, постоянно да ви насърчаваме, като ви носим вътрешното уверение на сърцето, че всичко това Господ върши за вашето добро, чрез действието на своя велики свят дух. Колко пъти ние сме се притичвали да избавим живота, да отмахнем едно ваше отчаяние, да ви избавим от една гибелна мисъл. Колко пъти само да знаехте, ние сме се притичвали в живота ви от Господа, да ви дадем един добър съвет, да ви отправим в един добър път и да ви посочим, че този е пътят Господен. Тази е Неговата воля. Това е Неговото желание за вас. И нашата заплата е била вашия добър и благочестив живот. Ето това ни радва и ще ни радва винаги. Има ли нещо по-добро от Него? Не. Той е съвършенната пълнота. Ние сме всякога близо. Светът не е пуст. Ние се движим и живеем в Него, защото това е върховната воля на Бога. Ние Му служим. Ние го любим, ние го славим. Възвещаваме Словото Му в род и род. Пазим закона Му. Изпълняваме заповедите Му. И всякога сме готови да сторим всичко, което е Нему угодно. И може ли да има от това нещо по-добро да се върши? Не. Да съзерцаваш славата Божия. Да размишляваш върху Неговите дела. Да гледаш Неговото лице. Това е повече, отколкото един безсмъртен дух желая. И казва Господ, Отче, тези, които си ми дал, искам да бъдат с мен, за да гледат славата ми, която съм имал от теб преди създание.